Здравейте, аз съм Веси и предлагам продуктите на ravacomfort.com. Това е онлайн магазин, който предлага голям асортимент от стоки. Днес ще разгледаме един продукт, който е на марката IBO и моделът е IQ Press. Това е електронен пресостат, който се използва за контролиране на водни помпи или така наречения контролер за помпа. В днешното видео ще разберем как работи, за какво е подходящ и какви са неговите характеристики. Ако гледате, защото търсите надежна автоматизация за помпена система, това видео ще ви бъде полезно. И сега ще ви покажа какво е съдържанието вътре в самата кутия. Има го в нашия сайт, който се казва ravacomfort.com. Може да влезете за по-подробна информация. Има качени видеа и подробна информация с какви параметри разполага самият пресостат. Ние ще разгледаме малко по-повърхностно какви са неговите параметри и за какво точно се използва. IQ Press е цифров пресостат за управление на помпена система. Може да управлява една или две помпи едновременно, но те трябва да бъдат до 16 ампера. Това са изходите, ето ги два са, за да може да се свържат една или две такива помпи. Електрическите компоненти на устройството са напълно защитени от вода. Цифровият дисплей предоставя информация в реално време за налягането, консумацията на ток и може също така визуално да показва дебита на самата помпа или липсата му. Електронният контролер за помпа има доста предимства, тъй като има и доста вградени функции. Една от тях е функция за откриване на работа на сухо. Самото устройство има функция, която е вградена, която представлява функция за откриване на работа на сухо и автоматично рестартиране при засичане на подаване на водата. Това е доста голямо предимство, защото при по-опростените пресостати тази функция не е налична и там нещата стоят по доста по-различен начин. Предотвратяване на твърде често стартиране и спиране на самата помпа, което е полза от към удължаване живота на помпата, защото по този начин, благодарение на този уред, на този пресостат, помпата удължава своя живот, защото няма излишни спирания и пускания, които помпата прави. Защита от свръхналягане. Това също е доста голяма полза, защото така също може да повреди самата помпа, ако няма устройство, което да контролира помпата и да каже, че има свръхналягане, за да може помпата да изключи и да не се повреди самата помпа. Също така има защита от претоварване, която може да се програмира от самия потребител. Както казахме, програмируема функция за работа на сухо. Също така има и програма, с която да настроите максималното време за работа на помпата. Ще ви кажа малко технически данни за самият уред. Начално напрежение от 110 до 220 волта, номинална мощност до 2200 вата. Максимално налягане поддържа до 10 бара. Също така разполага с налягане за стартиране и спиране, което е регулируемо. Максимална температура на течността е до 60 градуса. Класна защита IP54. Капацитет 300 литра в минута. Мощност 2,2 кВт. Честота 50 Hz. Консумация на ток 16 ампера. При инсталацията на уреда препоръчваме да се използва квалифициран техник, за да може да важи самата гаранция, защото ако устройството не е инсталирано правилно, то тогава има риск от изгаряне и повреждане на самото устройство. Затова е добре някой човек, който е квалифициран, да направи самият монтаж и самата инсталация на продукта. Преди да използвате устройството, проверете дали инсталацията е с напрежение 230 волта и дали самата помпа е до 2,2 кВт.
за да не нарушите работата на самото устройство, именно през остатът, който в момента разглеждаме. IQ Press на eBO може да го намерите, както казах, в нашия сайт ravacomfort.com. Тук отдолу ще изпиша сайта, за да може да влезете и да го посетите и да разгледате какви артикули предлагаме и съответно цените, с които може да се възползвате. При покупка от нашия онлайн магазин можем да ви предложим безплатна консултация за това да изберете по-лесно продуктът, който е за вас и който ще ви свърши отлична работа, а не продукт, който нямате нужда от него или не е съвместен и не е препоръчителен за вашия случай. Ако се окаже, че помпата ви е по-мощна от 2,2 кВт, не се притеснявайте, има решение. Просто този вид пресостат не е за вас. Трябва да потърсите друг модел, който е от 3 ампера нагоре. Имаме и такива в сайта, може да ги разгледате. Пак казвам, за да намерите вашето устройство, което да ви свърши отлична работа в вашия случай, който имате. Също така, ако системата е по-специфична, е добре да потърсите друг плюс, който можем да изтъкнем тук при този модел, е това, че той разполага с вграден резервоар за вода, който е с вместимост 2 литра. Добре е самия пресостат да се монтира вертикално, за да може да се хване потокът от вода, който тук тези чертички, на които са показани, трябва да се спази. Водата влиза от долна страна и излиза от горна страна. Това трябва да бъде спазено, защото ще нарушите работата на самия уред. Трябва да бъдат много по-различни. Трябва да има допълнителни функции, които да помогнат работата на самата система там. Наша консултация, за да можем да ви посъветваме какъв точно уред или помпа да изберете за вас, за да свършим най-качествено работата, за която сте ни потърсили. Уредът разполага с 3 режима на работа, които се контролират тук от самия дисплей. IQ Press е интелигентен избор за автоматизация на вашата помпа с добра цена и защита. Ако имате въпроси, пишете отдолу под видеото, а ние ще помогнем с избор, монтаж и всичко, което ви е необходимо. Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и ние ще качваме още видеа, за да може да ви помагаме в изборът на вашия продукт, който е подходящ. Така вие придобивате някаква представа и ние сме на среща за това. Благодаря ви и до следващия път. Чао от мен!